Спокойно, спокойно. Кой ще там да се изпълня по-пред. Така, приятели, отново сме с мученика. И... И сега ще правим едно нещо, което никога до сега майка никой не е правил. Чао да изкипаме малко. Това нещо, което правиш ли това? Кой? На още един тираджия. А, виста, това сме го правили за шадраван, нали? За маса. Ама, ай са, дърпай ако искаш. И... Тихо няма да направите с това. Така, малко кафенче, малко цигарка и само малко да поистим в тавана и отпочваме ни. Пишете в коментарите дали ви харесват по начин. И по същия начин, със същия навити гуми. Същия е допряна до боржира с гумата. Ого, че са ти високи да я. Това от лайната ли да е станала? Кое, брат? Вие от лайната от птиците. Ами бали майката. Ама е, виж, лайна има, брат. Е, това е истинския майстор, спуши и действа. Има дръскотина? Ами има. Той е някой стъпанар, с който го е справил. Явно го е надраскал. Това от нощ? От нощ, нали? Mm-hmm. От нощ. Е, така се получава и по стъклата. Това е при прекомерно натискане, сигурно, или? Никът е прекалено остро, ясно за. Иначе, е, склата е истина. Така става идеално. И това може да се оставяш така колата и няма че напича нито галата. Да бе, е така си я спаркираш, отваряш отпреди и отзаде. И всеки да се взима каквото си иска. Малко така. Същата процедура. Като на предното стъкло. Точно така. Сега, само че разликата е, че е по-топло. И може би ще изсъхне без топлодуха, но... И той е хубаво навсякъде да изсъхне. Да ме на тока, ще веднъж и минавате. Той му стига толкова. Дами и господа, аз съм мученика. И Валерия почва да... Си учителява. Ама не дай го мести. Дай го на дясно, твое дясно. А? Това? Да. Паса ли си там? Да. Добре, какво му казваш. И сега режем към края на панорамата. Само гледам ти избяга. Да. Да, това не още нещо. Ето и леко му трябва. Да не следиш оплътнението. Казвам, ти си се пекла. Че... Там е старателен. И в училище не беше такъв. Какъв да съм бил? Старателен. Моята дума спреценя. Дейче, това фолио не е от тези в китайските. Име повече спреценя на слония, ебал съм ги мая, така тако. Оп, без псуни. Не е хубаво да псуваме. Ти брат, се придържа, защото аз на мене си нямам доверие. Аз виждам горе долу. Засегни боята на колата. Ако трябва да дигни цялото малко. Аз това искам, ама да не го издърпам от там. Няма, аз съм сложил ръката. Съвърсема. Не, не, ти първия ми изпит искаш на скъпото фолио да го бра. Чай, че тук съм горязал. А аз продължавам нататък. Още ни остана. Брат, що си мисля, че май го мръднахме. Тогава, е така гледаш, прекарваш ръката и гледаш по етава черта. Да, равно се, смисъл не е такова. Сега вдръжу, ако искаш, спремни си ли там малко ръката. Е така, да мога да го вдигна, разбираш ли? Мога да го вдигна и да го държа направо, защото ми е по-лесно качели във въздуха. Това на още ушки му го спохвалил го, но я дам почели, не реже много хубаво. Така, първото нещо е приключено, изпочих се с 50 пъти. Я, там. Готов? Тук застъпва. Е тук. Добре, и тук го застъпва. Добре. Трябва да стане. Тук е края на панорамата, тази застане е тъй малко. Аз предлагам... Тук има достатъчно. Тук трябва да се залепи с потно на стъпакото. Даже иска... Сам че не иска от този край малко рязане. Това е... Месалта на... Опа! Къде? Е, тук иска рязане цялото. Цялото, хубаво ли? Добре. Защото ще изпъва така и така. Ей, тук има, горе. Да има нека. Ако прегори нещо случайно, да има. Дръж куча на исляма. Трябваше да взема една стойка за главата има една. Няма нещо. А тук колко има? Тука? Е, тук къде е края на панорамата и фолиото.
Добре, той тук има, тук има два. Горе-долу. Добре. Сега, това го даваме. Е, така да има малко. Е, така да има малко остатък. Не, всъщност е така и го цепи пак точно. Схвана му. Ако не ставам... Давай. За човек, който да слага фоли, аз поне ще стана хирург. Е, така ще ги речи. Направо. Нима просто плъзгаш ножа, ма. Виж как ми се залепва за ръцете. Залепва, той е сай от топлото, той е най-лон. Така. Да го режа ли е това е тук, направо. И сега директно в боята. Карай, ще му слагаме... Тя така, да иначе ще взе. Бачи скапаното нощче. Да бе, той щото аз съв не мога и затова... И затова псувам. Им не ли още да режат много хубаво? Ами малко не дойде, но трябваше малко по-навътре. Хора, тук отдолу под навеса е сигурно в 30 градуса. И то лудия сега идва с топъл дух. Да затопи сигурно още толкова отгоре. Аз съм тук. Ело къде, ело къде, споказа се. Ага. Ай, ако ще го спускаш, слизай вътре и ти. Поне да го. Welcome to hell. Това са прави да може да вземе горе-долу на всякъде формата. Давай. Да са... И верото отдолу го държи един вид. Разстила го на всякъде да може да се вземе формата. Да, приятели. Въобще, зато същата с процедура, като на челния с прозорец, само че тук е с панорама. И е по-малко. Да, и не е толкова тегаво и няма чак толкова разгубяване. Само да не го... И той тук още взето даже и разгубяване нямаме. Никакво да. До някъде. Лесна. Ако го може, че ако не го може, да се вика и в най-малкия спорзор, ще ви е с проблем. Това не е за... За топла? Нормално, брат. Абе, аз според мен с панорамата е направена да издържа доста в нагорщяване. Снимай, защото ще... Дай на Хасан. На Хасан. Аре, Хасане. А че записваш? Еми, мисля, че записвам. Така, що не виждам в нищо? Е така? Нещо те е хамелеонов, брат, и като са в наведа, и той си изпроменя ни цветове. Иначе е така, виждам перфектно, ама така ли да го реза? Така, се малко. Ако не си сигурен, отпусни малко. Искаш да кажеш, да. Е така са крена някой да ни преписва едно време от нас. Да. Не, е така, като го направя, го виждам. Брат, толкова е фалшиво това нощи. Почвам да режа и той е така, почвам да прави как. Това е от ръката, че. Операция ли ще правя с него? Той е аз топ човек. Това че е от ръката, не от ножа. Имаме наблюдател. Имаме след тогава, да. Брат, какво се смеш? Никой няма да преписва от него. Тук не съм го... Шарита ме, тя не е направена да гледаш тук. Защото само там серията. Не стана много справа, брат. Няма нищо. Ти не мисля, че на стъклата тук трябва да направиш завой. Тука. Топът заемам повече... Дейности, да. Никът измисля думата. Сега назад. Аз и затова стъпвам на прага, защото... Давай, брат. Като се напълни столко, може да виждаш повече. Ама, гамът, че е хамелеон и едно такова си променя и не мога да преценя точно къде да го... Бача, вътре е голяма работа. Смисъл? Като духни. Да. Само ни чайки не липсват. И море. Море? Сега ще пусни Марко, че ма се наводни тук. Не, добре, татка. Да, заповядайте път на насът. Thank you. Еха. Ето колко... Станах с просто... Чаф да не се хана, но, защото... От майтап да не направя. Няма.
А, не, тук спаснах с повечко. Да има. И сега, е от тук ти се вижда перфектно. Е от тук, виж как се личат. Да, да. Добре. Даже да не си толкова близо, той, като дигнеш е така ножа, е така като дигнеш ножа и той се вижда. Ага. Тук ще се опитам малко по-плътно да го направя. Дей, ба ще бам прас постоянно се вижда. Не, най-какво видимо ще е. Там няма, тук има. Кое има? Полиото. Полиото е добре. Да не снимаш кембето. Опа. Обаче от тебе май ще стане и фотограф. Фотографа? Фотографа. Каква от негова гледна точка? Хора, който иска да му фолирам панорамата, да ми пише. А пък Мариан, че той ще прави в клипове. Сменяме професиите. И гледаш. Не знам какво стане. Просто плъзгаш. Плъзгаш на цяло ножа, без да спираш. Ама, ако там си отпуснал, тук трябва да е точно. Както го направим в момента. Там съм го отпуснал. Да. Добре. Трябва да е точно, не? Не, хубаво е да по-отпуснато. И от тука? Да. Значи ако има нещо къде да светни, работа ще е от тебе. Добре, брат. Некадърността ще е от мене, така е. Искам... Знаеш кое не мога да спреценя? Чакай малко да видя отдолу. И просто ето и джигаш. И гледаш. Кой гледам? Да, точно. Долу самата панорама да, бе, има една спаса. Може да го вдеш. Може като да го коригираш. Като го сложа. Винаги има една жена, която идва да гледа. Тук тя ни прави с проверка. Дали от така. Да. Добре. Ще спираме сега. Така. Спочистихме я. Сега Марианката пак ще я смени още веднъж. Сега ще изкара. Ами да. Ветрове работи. Ами така. Лили Иванова не ги е прибрала. Лили Иванова няма с пенсиониране тая. Няма. Цял живот ще ходи по концерти. Като е да се върнем за панорамата, за фолиото на панорамата. Сега го спочистваме. И пръскаме пак. И пръскаме пак да го цапаме. След това вече. След това вече ще сме. Готови да фърляме камъни отгоре. Не, сто. Не искам да кажа, че няма да се затопляме в картоните после. Да покажем и опелчето. А, малко е мръсно. Обаче ли си фолиото? Фолиото. Те от тя да ждаме малко ли да? Дале направихме. И за в капак на всичко, акумулатора ми издаря с багажа, хора. Няма акумулатор. И чакам да ми го доставят вторник, защото утре е Георгиов ден и не работят. Така че... Да. Иначе акумулатора е на тази марка в гигават. Да ви кажа, доволен съм от нея, вече близо с 5 години. 12 волта, 95 ампера. Не съм имал никакви ядове, обаче вчера падна на 7 волта и край. Нито мога да отключа и колата, нито нищо. Изведнъж издаря с багажа, явно някакви клетки се спрецакаха вътре. Ами да, те по принцип в зимата, ако има някакъв проблем, акумулатора в зимата умира, обаче моя в лятото умрях. Или с почти вече лятото, защото още сме месец. Нещо прави отдолу. Го прави. Пръска. Яката пръска. Не сте върху и така. Лека лит. Да се виждаме в колко сме губай. Ей, сега че дохова и пак продължава да спръска. Нали ще се къпим? Се къпим, бе. Само по празници. Се къпим, но само по празници се къпим ни. Той не сега си велик ден и е такова в Георгов ден. Велико къпане. Ако чакаш ток няма. Не. Добре, нали е бърсан джама? Е? Е? Ко? Ти ми... Той е бърсан, бе. Няма нищо. Това според мен е някакво... Шибан манав. Това е с мухичка. Не е муха. Или не е муха?
Що ни го разтегнахме, разпънахме? Хубаво е, добре бе. Над секундите, дай си им парцалите. Може, нищо не мога да видим, нищо не мога да. Дай аз, айде ти оттам. Ще можеш. Е, тъй. Е, така, добре. Е, там вътре бръкни. Да натисна ли там? Ми сигурно, брат. Фолиото е по-широко ли, да знам. А то има и вода. Ми сигурно. Има ли кухненска хартия? Вчера свърши. Туалетна? Мамка му и ще... Тук ме замерва с туалетни хартии. Иска да ми каже, че съм посереч. Дай, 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 това е вече... Е, майка ти. Аз да го справя ли тук, или то няма смисъл? Той насякъде има. Е, тя косъм, че той иде. А, тук няма вода, бе. Е, тук по края имам бая. Е, тук вътре, това. Е, тук, ако правя, ще изкараме. Е, тук иска леко. Просто е, тук слагаш хартията и буташ навътре. Да, да. Просто да го обра. Не изкарвам, да речем. Да. Е, тук няма много. Ами, като изключим, че е мръсен, е добре. Днеска сме събота. В принцип, нашия набор се наспива и се вдругирва, ама ние какво да правим? Нима историм такова. Да, да режем тук. Режем, защото не сме от тия хора да се наспивам и да... Те ли бреш, Орис? Служи агнешката в глав да се вари. Жената мрази човек, разбираш, тя... Не, аз не харесвам. Мисля, тя ги харесва, обаче... Да като са живи. А, слезнат ли вътре вече в цигана там, в тенджерата и отиде. Те са животинки мънички, ама... Или другия вариант, дето можеш да направиш и така с ръба. Ага. С ръба на шпатулата и после просто сам прекарваш и така. И така. Да, и... Ами не знам, брат, аз според мен май така за вода вече няма пъти, а? И той си го убира. Панорамата е в готова, смисъл. Едната част, която е по-голямата. Искаш това ли? Та част, голямата е готова и сега спременаваме от зарез по-малката част. Ами, приятели, остана и това с парченце. Ако на някой му... Това с парченце. Ако на някой ще му върши работа... Да пише на лично. Да, ще му направя с промоция. Ам, брат, това с около 20 лева се е това с парченце. Аз му казах, че ще кажеш 299. Ааа! 200 лева с фолио. Има Калфонд. Много ефтино. Калфонд. В Калфонд. Мога само да вземеш бакуци, ама. Иначе слънцето още не се е скрил. Ние са в Крим тук, ама. Това го направихме по малко по-различен начин. Това го направим наопаки, нали? Или не? Не. То опаче е на вода. Ага. Не ще взема. Това са страничите стъкла. Така ли? Добре, разбрахте ли хора? Ако не сте разбрали, да сте разбрали. Не, майка, като го гледам. Искаш да кажеш? А, няма да трябва да го нагряваш. Ами нормално, той ще е по-малко, май. И по-малко, ама не винаги е право. Опа! Тук вътре трябва да го спъхнем. Чак, чак. Тук вътре го спъхни и да видим сега. Е така. После е така. После е така, после е инак. После. Еме, поне като капи. Е, отяна някъде. И? Това ли? И ние. Саса се е тази твърдата. Дето я размахваш като. Така и на тази. Върти, мъде. Но на къде да върти? Ами на къде да вариш. Само навънка трябва да ходи водата. Майстора. И отцапахме BMW-то. Става вода! BMW-то, отцапахме! Отиде BMW-то! BMW-то, дед, няма акумулатор. Ей, това е. Да караш BMW, пак да нямаш акумулатор. Не, само с твърдата. Да, бе, натискаш малко. Да, да. Ако искаш, пръсни леко. Или не? Ба, ако я пръскам, той си... Оттут ли аз ставам шофьора на камион? Ба, успех, брат. Ще отваряме някакво сатурио. А това е само ще ги разфасоваме в колите. И колко е? Той ще дойде за нещо и ние ще му я разфасоваме. Да? Като в София. Автов джамбазици. Тихо, че.
Знаеш какви случаи има? Отиваш, оставаш се колата да ти я правят. И те ти слагат съвсем... Не, майсторите отиват, вадят шрезерман на колата. А, така. И кражбата е в действие. И затова не е хубаво да ходите си по сервизи. Правете каквото можете вие. Вече в крайна случай, че ти при някакъв доверен майстор, най-вероятно, ако има. Не като мене. Доверения, иска, че ли ще бърша нещо. Ти мога го избършиш? Да. Добре. Що ми се казва, че ще бършиш? Не се спря с този препарат. Това е за стъкла? Да ни ми учите. Да виждам кристално ясно. Виждаш къде? Ага. Ето мога и без салфетка, че да. Ама като сложиш салфетката, така обираш и водата. И? Да. Малко на принципа на предния джам, дето правихме. Не има се вода, никъде. А тук отпреде, ето, ето къщи. Навънка тече, колата тече, от жената тече. Всякъде тече. Ами, приятели, това е, приключихме го и малкият прозорец. Сега, нарочно сме го оставили още в така да седи, понеже ми каза, че е хубаво да не е на слънчева светлина, да се изсъхне малко и по-късно, като се скри малко слънцето, вече ще махам тази палатка. Така, от тук, както ви казах, акумулатора вчера ми умря. Направил съм един байпас тук. Ето тук съм сложил едно акумулаторче, т.е. по-малко, т.е. 52 ампера, обаче върша работа за отключване и заключване, понеже с багажника ми с вакуум и ми трябва ток. И може би ще направя едно малко в клипче, като слагам и акумулатора. И така, за днеска ще е това. С панорамата и съхващи. Обаче време по една биричка да пием. Ей, давайте, давайте. Ей, сиромашка работа, мамка му. Сиромашка работа. И така, приятелчета, на следващия ден сме, на бързичко за се включа. Ето го и в новия акумулатор на Bosch, 12 В, 110 ампера, с предишния ми беше на 95, но по рама и по всичко трябва да е на 110. Това е в най-новия модел на Bosch, то се разбира и по тази лента. Новия модел вече е с синя лента и такава. Е по нова технология, така че го дават по-качествен и повече ще издържи. А колко ще издържи, не са знаели. Но избрахме най-висок клас акумулатор, за да нямаме ядове. Сега да ви покажа и панорамата. Ами да ви кажа честно, сега не искам да казвам голяма дума, обаче това фолио аз го рязах. Значи баш майстора го сложи, обаче аз го изрязах. И като гледам, пишете в коментарите, обаче като гледам, май добре съм се справил. Ето като по самите ъгли, никъде няма нещо да зей и да съм го направил не както трябва. Както ви казах, фолиото не е само за визия, нали, че е хамелеоново, а е УВ защитно фолио в керамично. Сега ще направим един тест. Ще вземем един термометър, който ще го сложим там отгоре на в таблото. И ще поседи малко, да речем 10-15 минути и ще видим каква температура дава. И след това ще го сложим, да речем, ето къв на вратата или на предните врати. Там фолио нямам. И ще видим каква разлика ще дава. Така, ето го. Ще използваме този, т.е. с живак. В момента, понеже то си е в гаража това, показва в 19 градуса. И го оставяме за около 15 минути, там около 20 минути, хайде. Ето го слагам и ще видим каква температура ще даде. Така. Искам челно да видя от самото слънце, че предпази, нали, самото фолио. И после ще го спреместим там някъде на слънце. Приключихме с багажника, оправих си тук тия в неща отзаде. Да са минали близо 15 минути и нека да видим термометъра показва. Чакай направо да го измъкна от тук
и да видим колко показва. Така, 31 или 2, нещо такова. Така, ние го взехме от гаража на 19 градуса. Така че около 12 градуса разлика за около 15 минути. Нали сега, ако седи така с половин час или час, със сигурност ще отиде на 35-6, може би, най-вероятно. Уф, така, сега го оставяме. Той даже малко падна на 30 градуса, явно отвънка, защото има и вятър. А сега го оставяме, ей тук, на тази част, където няма фолио и си е директно на слънчевата светлина, за да видим до какви температури ще достигне. Почва да се покачва на 32,3 градуса, така че я оставяме тъй. Така, минали са около 10 минути и нека да проверим термометъра. Охо, в 41,2 градуса. Значи разлика около 10 градуса за около 10 минути. Ето, можете да си направите сметка сами от защитно фолио и от, нали, без такова. Значи разликата за около 15 минути е тук беше от 32 градуса, а тук за около 10 минути на 42 градуса. Така че няма какво да вговоря с повече от това. Тъс приключваме в клипа до тук, дано да ви е бил интересен с поставянето на фолиото, с купуването на нов акумулатор. Така, приятели, аз се прибирам и ще пия по една бира студена, защото е много топ. Има адски голямата жега. А после, до вечера, ще отидем малко да го измием, понеже той в целия е със сапун, нали, в където слагахме фолиото. И така, до нови срещи, приятели. Айде, чао от мен!